И приветствам с добре дошли в 14-я ден на нашия маратон. Маратона на ново начало или маратона за трансформация. Как да трансформираме себе си, как да се промениме, как да станем по-добрата версия на себе си. Пишете, добре ли чувате, добре ли виждате, да видя техниката, всичко наред ли е. Приветствам всеки един от вас, който отдели от времето си, за да може да разбере повече за себе си. Ние днес, тази седмица, третата седмица от нашия маратон, е повече навлизане навътре, повече разбиране за вътрешното ни царство, за вътрешното пространство, за невидимия свят. Разбира се, че той е свързан и с видимия свят, затова ще си говорим за много практични неща, за неща, как да направим връзката между видими и за невидимия свят. Затова днешната тема е привет. Това не е темата. Привет на всички. Ани, привет. Видях, че Теди се включи преди малко. Да, другите си още не са ми излязли на телефона, но днешната тема, приятели, е взаимоотношенията между близките. Между близките и роднините, как може да ги подобрим, как да сме в добри взаимоотношения с нашите близки роднини. Малко повече ще си говорим за прошката, как да простим. Всъщност това е един въпрос, който много често ми задават, е как да го направя. Нали? Тоест, като не знаем как да го направим, ние естествено не го правим. Затова днес ще си говорим повече за връзката с роднините, за взаимоотношенията, как да подобрим взаимоотношенията си. Защото когато ние имаме проблемни взаимоотношения с нашите роднини, когато не си говориме с тях, всъщност ние не говориме с себе си. Ето, влизаме във вътрешното царство, в вътрешния свят наш. Това е принцип, който аз съм ви казал. Тези от вас, които се включват за първи път на този маратон, всеки ден правим по един час, нека да изгледат маратона от ден 0, защото има последователност. Много често ми пишат хората, сега го хващам, трябва ли да се върна от началото? Ами, хубаво е да направите нещата от началото, макар че всеки един по себе си е отделен ден, който си има трансформация. Защото тези вибрационни изречения, с които работим днес, също ще има вибрационно изречение, работят за деня, в който работим, и не само за деня, защото това е запис. Те имат последователност от действия. Защо? Защото маратонът е измислен да има последователност от 21 дни повторение, за да може да се случи, да кажем, пълната трансформация на човека. Обяснявам го като принцип на домино ефект. Знаете, че няма как да бутнете последното парче домино, ако не сме бутнали първите и ако разстоянието между тях не е до така изчислено, че да може да бутне следващото. Тоест да има ефект на последователно действие. Точно тук искам да ви обясня, сетих се за този ефект. Как може да нещо да преместим или да бутнеме голямо в нашия живот, което искаме да го махнеме, тогава, когато правиме малки стъпки. Ако отидем директно при голямото нещо, ние няма как да го бутнеме, защото нямаме така голяма сила. Обаче с последователност от действия и от малки стъпки, които всъщност са на такова разстояние във времето, че да има ефект, ние ако бутнем в началото едно малко парченце от нашия пъзел, така че то да бутне следващото, което е по-голямо, и накрая, всъщност така ние бутаме или махаме тази пречка от нашия живот, която всъщност никога няма да бутнем, ако тръгнем в началото да го правим. Тоест трябва да си постепенно, причинно, наричат се причинно-следствени връзки. Затова няма как да оправим взаимоотношенията с близките си, няма как да влезнем и да разберем повече вътрешния свят, ако ние направим малки стъпки към това нещо. И забележете, малко по малко да ги увеличаваме. Точно за това е създаден този маратон.
Точно за това. Разбира се, че ще има ефект, ако направите едно упражнение, което ще направим този един час, за който ще ви кажа практически упражнения, неща, през които аз съм преминал. Разбира се, че ще има ефект. Някои, ако не следят принципа за това, което съм говорил, даже може да кажат, това са пълни глупости, нали? Защото като кажа, че нашите най-близки и хората, които най-много ни нараняват, са нашите най-добри приятели, човек, който не е чувал за нещата, които съм говорил, за да може да го подготвя за това нещо, той ще каже, това са пълни глупости, нали? Той човек ме наранява тук и сега в този живот и аз ще съм му най-добрия приятел, просто скри се някъде. Смисъл на тази седмица, за която ви говоря, за връзката на близките и на отношенията ни с хората, е много дълбок. Всъщност тази седмица ние влизаме в дълбочина навътре в себе си, за да разберем как работят нещата. Защото те работят на физически план, за да може ние човеците да разбереме, да видим, да усетим, да осъзнаеме каква е играта. Но те си имат вътрешно отражение в нас. Затова наистина, приятели, най-добрите ни приятели са тези, които на физическо ниво най-много ни нараняват. Говоря за това, ако погледнете от духовна гледна точка, от вътрешния ни свят. Ясно е, че на физически свят ние усещаме болка. Това трябва да сме, нали, да не сме добре с ума, за да говорим обратното. Но на духовен план, всъщност, за да може ние да станем по-добри, да изчистим нещата, които сме натрупвали назад във времето, е точно този принцип, в който хората, душите влизат в тела, за да може да ни дадат най-тежкия урок. Знаете ли защо са най-добрите ни приятели? Ами защото никой друг не се съгласява да го прави. Защо? Защото на физически план, когато отидеш и нараниш някой човек, ти си плащаш за това нещо. На изток го наричат карма, ние си го наричаме съдба. Това нещо се трупа в нашата сметка. Тоест ние трябва да го платиме. Което означава, че само душа, само с съзнателна форма на живот може да се съгласи да прави това нещо, да дойде на физическо ниво, където сме ограничени, да ни нарани по такъв начин, за да може ние да си вземем урок. Защото той го е платил това нещо преди това. Тоест той го е платил с енергията си. Ето ви една друга гледна точка. Та една друга гледна точка, в която да се отнасяме към близките по начин, по който е по-различен от до момента. И много често близките ни показват всъщност, че ако ние имаме враг отстрани, то всъщност имаме неприятел вътре в нас. И когато не харесваме близките и не може да комуникираме с тях, всъщност ние не комуникираме вътре в нас. Принципа на огледалата, тези от вас, които се включват, вижте, важно е, назад, част от маратона, не си спомням четвърти ли беше ден, говорим за отраженията, за огледалата в човека, методиката не харесване. Разберете как работи тя. Ако разберете как работи методиката не харесване, това, че всички други хора, които правят разни неща и те ни ядосват, дразнат ни, това означава, че ние все още имаме ключалки. Защото тези всичките неща като действие отключват нашите ключалки, натискат ни копчетата и ние се самозривяваме. Т.е. натискаме копчето на нашето самоунищожение. Никой не ни е виновен в живота, просто вселената подрежда действията. И когато избягаме от един роднина, от близък, приятел, всъщност ние попадаме винаги на друга такава ситуация, защото вселената изчислява действието и пренася действието на друг човек. И ние като магнит сме привлечени от това действие, защото имаме да работиме с него, да го махнем от нас. Душата го иска това нещо, разбирате ли? На ниво вътрешен свят, на невидим свят, душата иска да инволира, тя иска да се върне при Твореца. Докато прави тези неща, тялото натрупва опитности, душата също, тялото еволюира. И когато имаме връзка на душата и на тялото, тогава ние продължаваме напред. Двете работят много добре, изпълняват мисията в живота си, за която говорихме. Здравейте на всички, напишете по нещо, чувате ли ме, виждате ли ме, как ви беше предния ден,
как се чувствате до момента. Стана ли ви ясно? Вчера си говорихме изключително много, давах изключително много информация. Напишете, заболя ли ви главата от тази информация? Какво приложихте всъщност? Разбрахте ли как работят, как работи обкръжението? Как се променя обкръжението? Днес ще си говорим малко повече за ролите в живота. Ще се върнем на пирамидата, където имаме роля на живота, за да разберем малко повече за тези роли. Ани пише, как да трансформираме негативна черта или поведение на кармичния си родител, която и ние притежаваме в позитивна. Благодаря за интересната тема. Ани, благодаря ти за въпроса. Кармата е нещо, което да, исках днес да спомена също, защото момчетата взимат кармата, тежката карма на майката си, по родова линия. Майката пък е взела тази тежка карма от баща си. Бащата е взел тази тежка карма от майка си. Нали? И така се предава момче, момиче, момче, момиче, момче, момиче по родова линия. Момичетата, дъщерите пък взимат тежката карма от бащите си. Бащите ги взимат от майките си и това нещо се предава. Така че, какво означава тежка карма? Тежката карма са нехаресванията, обидите, тези негативни моменти в живота на хората, които всъщност човек по един или друг начин той ги чисти в неговия живот, когато не иска да ги предаде на децата си. Така всъщност чисти по родова линия от тежкия кармичния родител, противоположния пол. И тук, за да не му е толкова тежък живота, защото хората, които идват при мен, понякога имат изключително тежки съдби. Но тежката съдба всъщност е много интересна, защото се дава само когато има голямо изчистване. Понякога човек, който се ражда дете и страда толкова много и продължава да страда, когато е голям, той всъщност има огромната сила, дадена му огромната сила да изчисти голяма тежест в породова линия. Някъде пишат и споменават, че тежка карма се предава по 4 поколения. Аз го споменах това нещо. На времето е било 9. Сега живеем във време, в което няма предаване на тежката карма, всеки си я носи. Точно за това нещо, точно заради това се появяват такива изчистващи вируси. Вълни, да кажем, в човечеството, в които се получава замитане. Ако човек няма достатъчно енергия да се справи с тежестта, с тежката карма, която породова линия, и самият той е натрупал на душата, се получава измитане. Тоест, няма кой да плати състоянието. Или има и такива ситуации, които се плаща, роднини плащат, но аз не знам дали говорихме за колелото на самсарата, когато сме в последен стадий, във втория стадий на смърт, защото ние в момента се намираме на първи стадий на смърт. То е от четвъртия месец на детето, когато то е родено. Тогава се завършва от прираждането до четвъртия месец. Това са 120 дни. Имаме 120 дни програмиране на детето да живее 120 години. Това се случва при всеки човек. Защо не живееме е друга тема, понеже имаме намешателство или вмешателство в програмата някъде към 70-80-та година, да кажем, и тогава се прекъсва живота, понеже нямаш достатъчно енергия в живота. Но продължаваме след това на първи стадий на смърт. Когато душата напусне тялото, реално погледнато, ние влизаме във втори стадий на смърт. Там има едни 9 дни, в които душата не знае какво да прави, какво да се случи, как да и се случат нещата. И това се случва само когато тя не знае и не познава пътя да се върне към Твореца. Този път душата го търси през цялото осъзнато съществуване, докато е в тялото. При влизането, след третия месец, докато не си замине. Смисълът на тази игра е да разбере името на Бог, на Твореца, на Създателя.
Когато разбере името, когато разбере всъщност пътя, тя лесно може да се върне. Но това е, се случва само когато човека има енергия, когато душата всъщност е събрала достатъчно енергия, защото за да може тялото да се проектира в утрешния ден на физическо ниво, то е само защото душата е събрала енергия, за да го проектира в утрешния ден. И когато вече няма тяло, тялото остане на планетата без енергия и душата не може да съществува, започва процеса на разлагането, тогава душата е с енергията, която е останала в нея. И тогава, ако няма достатъчно енергия, тя не може да се върне в притвореца. Тоест има други енергии, които пречат. Тоест един вид тя трябва да си плати изхода. Ако няма енергия, не може това да стане. Изтока го наричат това нещо енергията кундалини, която всъщност изстрелва душата към Твореца. Накрая обаче, ако знаеш как да я активираш, ако не знаеш пътя и начина по който да активираш това нещо, ти оставаш тези 9 дни в около тялото си, когато настъпи втори етап на смърт. Третият етап на смърт е след 9-я ден до 40-я ден. Това е описано в, мисля, че в Библията също е описано в всички религии, които всъщност имат задълбочено изследване на това какво се случва с душата. Ето в тези 49 дни, реално погледнато, ако никой от роднините не захранва душата, за да може да напусне свободно тялото, тя повтаря цикъл. Това е разказано в колелото на Самсара. В последния етап, третия, всъщност се избират принципите как да повтори и с кого и как. Пак наново, в нова игра. Душата подписва договори, в които да се върне да играе подобна игра, за да може да повтори играта. Може да се върнем малко отклонение направих, но понеже аз ви казах, че ние влизаме вече в дълбочина, в невидимия свят, да разберем повече принципа как работи душата, тялото, връзката, да не... По-скоро да изчистим взаимоотношенията с близките. Нека се върнем на тази идея. Защо е толкова важно? Защо, пак ви казвам, душата избира, за да разбере най-близките с договор, за да приеме уроците си в живота. И тя избира такива хора, семейства, които имат близки характеристики до тази душа, за която е тя. И затова много често си приличат хората. Не защото имаме генетично предаване. Имаме генетично предаване, смисъл само поради причината, че имаме кодове на ДНК-то, на физиология, на предаване на програми. Но характера всъщност е нещо, което всеки един в себе си има. Точно затова може да се забелязани, децата се раждат и не приличат по характер на нито един от родителите. Просто това е програма, която душата си носи със себе си. Да, разбира се, кармичният родител, бащата, дава характер по принцип, без значение на кое от двете деца. То не е толкова просто, че той дава само тежката карма на момичето, но той дава характера на детето. Докато женският принцип, майката дава здравето. Затова, когато си говорихме в мъжката и в женската енергия, казахме, че жената е хубаво да се грижи за външния си вид, за здравето, да бъде любознателна, да прави отношения, да прави връзки с хората. Защото когато направи това нещо, тя дава и го предава на своите деца. Тук си ви издам една малка тайна. Да, верно, тежко е това, което ще кажа, но то е истина. Защото ако имаме неразбирателство между партньори, между взаимоотношенията с родителите, представете си жената,
хейти мъжа си. Не го харесва. Даже вътрешно иска да го убие по някакъв начин, което е предавано от поколение. Просто не го харесва. Или мрази всички мъже. Това нещо се пренася върху детето, т.е. върху момичето. Имало и такива случаи. Когато тази ненавист към мъжа е от майката, понеже бащата предава тежката карма на детето, всъщност, ето как работи огледалото, детето, което всъщност пораствайки става момиче и жена, е много вероятно да загуби своето дете, защото майката програмира през бащата смърт и желание за убийство и тогава много често се получават спонтанните аборти на дъщерята. Не знам дали стана ясно и дали го обясних добре. Говорим за спонтанните, не говорим за тези, които са умишлените, които просто от нежелание да имаш дете, това е друга програма, или невъзможност да го гледаш. Мисля, това са тежки неща, аз го знам. Принципно си давам сметка, че е тежест в голяма част от хората и от женска страна. Но когато разберете как работи, тогава вие по-лесно може да си обясните нещата, защо са важни взаимоотношенията, хубавите взаимоотношения между хората. Защо майката е хубаво само да дава любов към детето си и към мъжа си? Защо не трябва да го хейти? Защото на принципа на огледалото това се пренася на детето. Детето страда и душата, когато види тази нелюбов и страдание, казва, аз няма да вляза в това тяло. И тогава се появява спонтанния аборт. Защото душата откажа да влезне в това тяло, в това семейство, което има изключително напрежение, където майката, защото жените имат изключително силна психична енергия. Тя е отвътре. Тя наистина може да срази поколения. Затова е дадено на майката да не променя характера си и да се грижи. Истинската женска енергия е в любовта да отдава на детето си, да се грижи за него. А не обратното, защото има тогава страдание. Да не говоря, че тя също страда и това се записва в нейната карма, защото това си е един вид убийство. Нали, желанието да... че виждам женската енергия по-силна от мъжката или... То може да е провокирано от това, че мъжката енергия не се държи адекватно към женската енергия или се държи като женска енергия или в агресивна женска енергия. От своя страна, мъжката енергия трябва да е отговорна, да има това предаване на характера към детето, да е изслушваща към женската енергия, да се грижи, да бъде всеотдаен, като всеотдана енергия към защитата и към създаване на условия, за да може женската енергия пък да отгледа детето в любов. Защото ако няма тази мъжка подкрепа към детето и към жената, тогава жената не може да влезне в мъжката си енергия. Затова го казвам, защото отговорността е нещото, което краси мъжката енергия. И тези двете неща са заедно и са свързани. Приятели, изключително важно е да се разбираме с нашите близки, с нашите родни. Затова първо с мама. Първо с мама отиваме и разбираме, че ние сме я нарянявали като малки. Разбира се, тя ни го е върнала, защото и тя ни е травмирала. Тате също ни е травмирал, обаче и ние сме го травмирали. Хора, които имат деца, знаят това нещо. Един мъж, всъщност, нека да почна с женската енергия. Една жена става истински мъж, когато се появи, когато се роди детето. Когато тя роди детето. Защо? Защото почва да се грижи за детето в активността, в закрилата, в непроменения характер, в който тя
знае какво да направи. Когато знаеш какво да направиш и ти си концентрирана, това ти си влизаш в мъжка енергия. Затова жената става истински мъж, когато се роди дете. Ето ви го първия баланс на разбиране на тези две енергии. А пък мъжа става истинска жена, когато се появи детето, защото това, което на мъжа е мисия в живота му, когато вече се появи детето, е да се грижи за тези две любими същества, майката и детето, за да може да тя да се справи добре с това, да му подаде безусловна любов. Ето затова, приятели, всеки има майка. При травмирането, при раждането, защото това си е раждане и има един процес от, аз ви го казах, от 4 месеца, които са 120 дни. Тези дни са изключително важни за детето, как ще живее на този свят. Това са 120 дни, в които майката трябва е хубаво да дава безусловна любов, бащата също да го знае, да дават безусловна любов към детето. Тези хора, които са столетници, които са нагоре в времето, на годините, просто към тях са текло изключително много безусловна любов. Мама, тате, ляля, стринка, чичо, други от селото, да кажем, в града, просто е расло в много добри условия. Мисъл, почвата е била изключително благоприятна, за да може да стане здраво и всеки един ден, който отговаря на година, до 120-я ден да са перфектни. И тогава вече програмата се изпълнява накрая и казва, еми ти беше до тук. Нали? Повече нищо не мога да направя. Разбрахте ли го? Отношения с мама, тате, отивате. С мама първо прошка. Как се дава прошка? Как се иска прошка? Не в един ден в годината. Това е смешно. Да отидем и в годината да искаме един ден, мама, моля те, прости ми. Последно да ти е, моля те да прости ми. Просто това е прошка през главата, през мозъка, през физическия свят. Прошката е нещо много свещено и то става със сърцето. Когато ти разбереш, че си наранил другия човек, това означава, че е хубаво първо в менталното пространство, осъзнавайки го, да поискаш прошка. Големите мачове на бойците от изтока се случат първо в менталното пространство. Те се бият и мача приключва в менталното пространство. Когато се качат на ринга на физическо ниво, мача е игран, той вече е решен, той е ясен. Затова вътрешното царство, вътрешния процес, невидимия свят е този, който проектира видимия свят. Каквото и да направите в физическия свят, да знаете, че мача е игран преди това в менталния свят. Затова е изключително важно да разбираме нашето емоционално, ментално състояние, защото физическия свят е проекция на менталния свят. На това какво се случва в главите ни. А то се случва, ние го говорихме, то се случва, ако искаме по-лесно, по-да го разбереме, то се случва с дишането. Затова всяка сутрин свързвам се с душата си, затворени очи и се концентрирате в дишането. Дишането нека да бъде дълбоко диафрагмено, но мисълта да е от опашната кост нагоре до главата, изпълвате и след това махте надолу. Ние всъщност осъществяваме две дишания. Това е на физическо ниво достъпа до кислорода, до обмяната на кислород и на въглероден диоксид, на въглероден оксид. Въглероден двуокис, диоксид, да. Така че обмяната е на физическо ниво. Обаче другата за жизнения статус, това е праничното дишане. Това е етера, праната, която е около нас. Затова материалния и нематериалния свят дишат по различен начин. Освен, че имаме ензима енергия в нашето тяло, ние имаме и енергия на жизнения статус, точно тази енергия, с която ние може да си платиме съдбата, която може да се противопоставиме на тежката карма от противоположния пол родител. Хубавото на цялата игра е, че има кой да ни помага. Кой ни помага, мислите? Ами, ако аз съм мъж, така, аз съм мъж, нали? Ако не, аз съм мъж. Значи,
Ако мама ми дава тежката карма на мене, значи баща ми ми дава тази карма, готината, с която аз да се противопоставя на тежката карма на мама, която идва по родование. Ако нея никой не е учил как да се справя с това нещо и да отработва тежката карма от баща и, който е взел от майка и така нататък във времето, тя го предава на мене. И аз трябва да намеря начин как да се противопоставя на това нещо. Как може да се противопоставяме на това нещо? Когато се научим да комуникираме. Когато всъщност започнем да помагаме на другите хора. Когато имаме процеса на всеотдайност, безусловност, т.е. не искаме в замяна нищо. Сега, тук е хубаво, при мен ми помага и факта, че аз съм зодия Везна, защото пък съм разбрал, че принципа на зодията Везна е да служи на хората. Тогава си изпълнява мисията. Да, хубаво, верно, аз съм си разбрал и че аркана ми е такъв, че да мога да съм структуриран, подреден, защото ако аз не си подреден, не си структуриран деня, това означава, че влизам в схемата на някой друг. Това ми дава информация, че моят ден трябва и хубаво да бъде структуриран. И затова ви казвам всички тези неща и разказвам моята история, за да може да влезнете по-лесно в невидимия свят. Да знаете, че има правила в този невидим свят. Едно от тях е оправяне на взаимоотношенията с родителите. Вчера говорихме, сега ще си обърна камерата, за да видите. Вчера говорихме за обкръжението. Ето е табличката. За това, че за да променим обкръжението при нас идва поведението. С помощта на поведението ние променяме обкръжението, не по друг начин. За да променим поведението, на нас ни трябват навици и умения. А за да променим навиците и уменията, ние трябва да имаме вдъхновяващи вярвания за това нещо, а не ограничаващи, защото ако имаме ограничаващи вярвания, както тук е минуса, това означава, че нашите навици, поведение и окръжението ще ни е ориентирано към минуса. Затова, направихте ли си домашното, напишете ми отдолу, написахте ли ограничаващите си вярвания в това упражнение, и как ги заменихте с вдъхновяващи. Просто ми напишете, че сте изпълнени вчерашния ден. Тези от вас, които не са го направили, направете го. Това работи. Аз искам да ви обърна днеска внимание на това, че ролята ни в живота променя нашите вдъхновяващи вярвания. Е тази роля тук горе, ето тази роля. Да, защото иначе няма да мога да изпълним мисията в живота си. Кое е толкова важно в ролите ни в живота? Важното е да не ги смесваме. Защото когато смесваме ролите, тогава ние се объркваме в преценката, защото не може да играем две неща едно време. Особено мъжете. Мъжете правят едно и също нещо и го правят много добре. Те се концентрират само в него. Докато дамите, жените по-лесно се справят с мултифункционалността. Но понеже играта им е дадена възможност да го правят, те много често също могат да объркат играта. И затова вчера си говорихме за тази роля, която аз ще обърна. След малко пак ще ви я покажа. Когато сменяш ролите и се правиш на добър играч, тогава можеш наистина да ги объркаш. Когато ги объркаш, тогава ти не разбираш всъщност, че към майката, към бащата, ти се държиш като към партньор. Това е изключително важно, защото ако ние се държиме към партньори, тогава започва хейта. Тогава започва омразата, обидата, болката, защото ти си мислиш, че си равен. Не, не сме. Те са ни майка и баща. Разбирате ли? Както и ние сме техни деца. И когато отидем да искаме прошка, ние не отиваме да искаме прошка като на възрастен. Ние просто трябва да знаем, че сме техни деца. Смисъл е в уважението, в това да разбираме, че ние съществуваме на планетата Земя чрез тях. Ние не сме тяхна собственост. Обаче
отдавайки им уважението към тях, че ние съществуваме, ние всъщност признаваме играта, ние признаваме Творец, ние признаваме духовния свят, ние се свързваме с духовния свят. И тогава, приятели, се случва най-голямото и чудо на нашето съществуване. Това е мама и тате да ни дадат благословията. Тази благословия е всъщност енергията, с която се лекуваме. Тази енергия, приятели, е изцеляваща енергия. Но това го правим само когато имаме добри взаимоотношения с нашите близки. И когато разбираме, разбира се, за това. Иха, много топло стана. Чета някои от въпросите, защото енергията, която мина през мене, беше много, много силна. Силвия пише, възможно ли е да се предава от майка на момиче няколко поколения? Да, ако детето е едно и е първо. Първите деца винаги взимат тежката карма от двамата родители. Това е само защо не се появява момче, защото кармата и записите по родова линия е, че здравето, което преминава през майката, се предава през поколенията. Т.е. ако има да се предадат болести, те се предават по майчина линия. Майка, дъщеря. Защото има, никой не се е спрял и да каже стоп, баста. Когато се роди момче, то спира тези предавания на болестите. То ги прекъсва просто. То също е, пак е принцип, разбирате ли? Аз затова казвам, че ако разбереме каква е играта, ние няма да имаме претенции към никой в света. Нито към нашите родители, нито към близки, нито към познати. Защото ще разбереме, че всъщност имаме работа само със себе си. Първото дете взима тежката карма на мама и на тате. Като взима най-много тежката карма, ако е момиче, на бащата, по баща, нали? Ако е много тежка кармата, мама му помага, за да може да се противопостави. Иначе то няма да може да съществува на този свят. Всъщност душата няма да иска да влезне в тялото. Се появи спонтанно изчезване на душата, спонтанен аборт. Всичките неща са записани, разбирате ли? Не са записани как ние ще реагираме във всички точки, в които преминаваме през тези неща. Второто дете, когато се появи, емоционално показва с какво да работят родителите. То изразява емоциите на родителите. Много често, когато той е много тихо, то взима тежката карма от бащата, да кажем. Всъщност показва на майката и на целия свят и на вселената и на бащата най-вече какво е емоционалното му състояние, защото той не го вижда. Децата са наши очите. Ако наблюдаваме децата, ние ще разберем с какво да работим. Защото не сме го видели това от външния свят. Затова ни се появяват деца. Хора, които са изключително балансирани, даже може да нямат деца. Защото принципа не е... Има много... Спирам до тук. Има изключително много програми. Тези програми са избори на душата. Един път да имаш деца, втори път да нямаш, трети път не си си изкарала, да кажем, не си си изкарала програмата, 2 месеца ти е останало изведнъж, трябва да влезеш в някое семейство, избираш отгоре, когато влизаш, примерно 30 семейства в целия свят чакат да загубят детето си на втория месец, то е записано и ти поне не си си изпълни програмата, влизаш в това семейство, просто се знае, че на втория месец, изкарвайки си твоята програма, си заминаваш. Нали? Душата влиза, защото тя влиза при
третия месец при бременността. Но при раждането имаш, да кажем, още 2 месеца живот. Ти трябва да си изпълниш тази програма, влизаш. Родителите също си изпълняват програмата, че трябва да загубят дете, за да могат да усетят това, което са причинили назад във времето на някои други хора. И то е програма една след друга, за да може ние да чистиме. Защо чистиме? Защото създаваме болка и проблеми, създаваме, нараняваме другите хора. Докато не разберем, че трябва да спрем да го правим, защото всъщност ние работим и огледалата работят, че го правим върху себе си, до тогава ще продължаваме да се раждаме в колелото на самсара, като хамстер. Цък-цък-цък-цък-цък-цък, той никога не може да излезе от това, от това колелото. Именно се появяват такива принципи като осъзнаването. Аз затова говоря много за осъзнаването, въпреки че хората, които идват при мене, тези, които искат да работят в дълбочина, работиме с енергийни практики, работиме с рейки, регресия, радиестезия, работиме с много медитативни техники. В момента на маратона просто искам да... Желанието ми е да ви покажа основни принципи на осъзнаването. И с малко помощ на вибрационно изречение, което ми е позволено, разбираше, защото така съм решил, дават ми възможност и аз го правя. Това, което се иска от вас, е просто да направите упражненията в последователност. И все повече да влезнете в разбирането на процесите. Знам, че една част от вас е изключително напред, сигурно са даже по-напред от мен. Друга част те първа навлизат, но принципът е един и същ. Това е душата и тялото да бъдат заедно в процесите, в изчистващите процеси, в разбирането, че ние сме едно, т.е. че сме в едно цяло. Всички сме свързани. Дясната половина на главата, където е подсъзнанието, връзка, там всичко е ясно, той е записан. За ролите си говорих. Говорихме. Аз си пропуснах малко въпросчета, ако има. Но сега ще ги прочета. Здравей. Главата гъмжи, не мога да смогна да работя върху всичко, още работя на физическо ниво. Супер! Тези от вас, които работят все още на физическо ниво, връщайте се до момента, в който е на физическо ниво. Тук почваме да работим вече на фините тела. На това, когато сме освоили физическото тяло е изчистено с принципите, които ви дадох. На емоционално ниво сме разбрали, сме изчистили. Тоест, една идея. Но важно е да работим. Сега почваме да работим с принципи на душата. Да. Ще има тежки моменти, всички положения, защото колкото повече е тежко, да знаете, повече чистиме. Това е доказано. Какво мислите за празнуването на 40 годишния рожден ден? Нищо не мисля. Аз си го празнувах. В смисъл, знам, че има теории тези, които казват да не се празнуват, но, приятели, това е програма. Значи, аз вярвам, че всеки един човек има достатъчно сила да се противопостави на абсолютно всички неща, които човечеството е измислило като ограничения. Първо, като махнете ограничения в главата си. Защото ако ние продължаваме да си правим те ограничения, че видиш ли Сатурни въздейства, ретроградния Меркурий, че под влияние на нашата зодия и на аркана ни, ние сме такива каквито сме и не може повече от нас да се иска, е това ограничение. Мъдреца сам избира на коя планета да застане и какво да усвои в този живот. Защото ако на принцип разбиране ние всичките влезнем в идеята на
на рибите, което е последната зодия, за която вчера си говорихме, тогава бихме могли да разбереме всеки един човек. Но само помислете, аз мисля, че всеки един човек може да разбере другия човек, ако вкара малко енергия и усилия в това нещо. Всяка една зодия, всяко едно дете на Твореца има дарове, има награди от това, че влиза в желание да се промени. В един живот ние може да постигнем всичко. Аз споменах, че Лозанов с измисленето на сугестопедията, с принципите на взимането на един клас за три класа на деца, кое доказва това нещо и признато в световен мащаб, ние може да го постигнем също в менталното пространство. Просто целта ни е да влезнем в успокоение на мозъка, там се случват нещата в алфа вълни. Когато успокоим мозъка, препоръчвам ви примерно да се запознаете с метода Силва, с метода на Лозанов, сугестопедията, за да може да разберем повече какво са алфа вълните. Знаете ли, че бебетата, главите на бебетата излъчват алфа вълни? Точно за това, когато отидем при тях и ги подушиме, ние усещаме невероятна чистота и ни е невероятно приятно. Майките всъщност много често, когато родят и бебетата са до тях, всъщност бебето учител на майката, за да може да не изпадне в някаква депресивна ситуация с алфа частота. Всъщност това е божествено. Разбрахте. Работейки повече, разбирайки повече за това да успокоим тялото и най-вече командния център, как се случва това при големите хора, които в градски условия искат да напредват и да изкарат много пари. По-натам в дните ще говорим и за изобилието, защото изобилието на това е по-натам. Изобилието не е нищо друго, освен да даваш ценност на другите хора. Не да вкарваш ценност в нещо, което не съществува като пари. Но ще говорим по-напред в това нещо. Изобилието се появява, когато ние сме хармонични, когато има тази алфа частота в нашия мозък. Когато ние сме генератори на алфа частота, обаче големият човек възрастния го е забравил. Идва детенцето малкото, за да му покаже алфа частотичка, нали, божественост. Принципа е, давам ви го упражнението, броите преди да си легнете от 99, връщате назад до 0. Аз много пъти съм го правил това години наред и сигурно, не знам, месеци съм заспивал някъде към 50-60. Тоест никога не стигах в началото до 0. Целта е да контролираш и да си концентрирам в това да връщаш назад. Ще ви дам още едно упражнение, което се приближава много до това упражнение за вътрешния ни свят. Това е когато се прибереме след тежък ден, когато си легнем, след като сме си взели душ задължително, за да изчистим от негативните неща от нашето тяло, с този негативен душ, т.е. с този позитивен душ, с който махаме негативността от нашето тяло, ние изчистваме и нашите финни тела. Днеска ще работим с вибрационното изречение, аз ви казах за финните тела. Но когато го направим това нещо и си легнеме, просто връщаме деня назад. Почваме да си връщаме всички събития назад, докъдето се сетиме. И ако има някъде момент, в който емоционално сме прекалили, не сме били окей, или може да го промениме, хубав момент да го направим. Да реагираме в любовта. Да реагираме с сърцето, не през главата. Ще го тренираме това нещо с сърцето, защото сърцето е едно. То знае какво се случва. То винаги комуникира с хората така, че да си в женската енергия, във връзка на човека, да разбереш повече за емпатията за другия човек. Тоест, не прави нищо, което другия човек не би искал да ти направи на тебе. Когато имаш такава комуникация, ти си на пътя си. Тогава си много харесван от божествените енергии, тогава ти дават достатъчно енергия. Достатъчно блага, забележете, за да може да си в добро съществуване. А не
да имаш желание да имаш повече и повече. Няма смисъл от това нещо, защото е загуба на енергия. Така. Гергана пише, аз не мога да смогна да обработя цялата информация, мисля, че само с мен е така. Мислех, че само с мен е така. Не, приятели, не се притеснявайте. Имате ли постоянна болка? Ако нямате постоянна болка, спокойно, това се нарича осъзнаване. Ако нещо не сте разбрали, върнете се. Ако някой не може да напредва толкова, колкото с останалите в маратона, спрете. Не си причинявайте болка и щета. Дълги години ми трябваше, за да мога да събирам тази информация от цял свят, от всички учения и да не мислите, че препусках. Не, просто спирах, проверявах тази информация, отивах на друга информация и така малко по малко започвах да я проверявам. Аз тук ви дам само базовите неща. Хората вас, които искат да напредваме в дълбочина, там вече работя по друг начин. Но това е най-важното, което ви дам като база, за да може да имаме ниво, старт. Връщайте се колкото път искате, ще видите как всеки път, когато се връщате, ще разбирате повече от това, което ви казвам и от тези изречения и от медитативните техники. Ето Галя пише, че се случват много събития, които и натискат бутона. Научила си урока, опитвам се да търся причините вътре в мен. Разбира се, че имаме да работим с тези емоции, обида, гняв. Работете най-вече с мама, тата, да знаете. Защото когато ни дадат благословията, ние вече, получавайки благословията от двата рода, и от мама, и от тате, ние вече влизаме в партньорски взаимоотношения с хората. Ние получаваме партньор, който е на ниво, което да ни помогне. Целта е да спазиме принципа, без да го обвиняваме, без да го съдиме и позиционираме себе си. Не се потискаме. Целта е да го направим обаче без да му лепваме етикети, а просто да му кажем как се чувстваме. Да го питаме и него как той се чувства. Да му кажем, че не ни харесва примерно така как се изразява, нали? Че нашето мнение е друго по въпроса, но приемаш това, което казва той. И че светът е толкова различен, че всеки ден, когато виждаш толкова различни мнения, да се кефиш още повече. Защото така, когато му го кажеш, ти не му казваш, аз споря с тебе, ти не си прав. Напротив, приемам го, обаче моето мнение е друго. И това е супер, че ти имаш друго мнение. Защо? Защото ние сме различни. Нямаме полярност. Защото полярността, аз ви казах, тя винаги е свързана или с материята, или полярност на някои духовни хора, които тотално забравят материалното, а смисъл на играта е да изживееме мисията в живота си с цели, поставяйки си, когато сме в тялото, душата, когато е в тялото. За да си научим урока, иначе какъв е смисъл от това? Приятели, благодаря ви. Много сложна бъркотия. Гледайте го, наистина ми трябваше време, за да го първо да го разбера, след това да се опитвам да го обясня. Знам, че определено правя опити да го обясня с по-малко думи, защото ясно ми е, че ако сме цял ден заедно или няколко дни заедно, това нещо ще ви стане изключително ясно. Анета пише, как бихте коментирали отношението към родителите на партньора, пречи ли негативното отношение към тях на връзката? Тя е урок, тя е програма. А ако се концентрираш към пречи ли, това означава, че ти се самопрограмираш и ти програмираш. Обаче, ако подходиш помага ли, аз да си взема урока и ние да си взема урока, ще видиш как гледната точка ще ти се промени.
отговора ми е помага, за да може да си вземете урок. Ако е много тежка ситуацията, това означава, че има да чистите много. А ако вкараш енергия в това, това е много добре, но ако вкараш енергия в това, ориентирана само към съпруга ти или към това да им докажеш, че те не са прави, ще ти вземат цялата енергия. А ако подходиш с процес на разговори с тях, за да разберете, че има съвместимост, че има даване на енергия от една страна и от друга страна, за да се преборите, забележи заедно, да се заедно да се справите с тези проблеми, тогава е много по-добре. Надявам се ти го говорих. Приятели, прощайте, ако съм пропуснал някой да отговоря. Проверявам пак. Виждам тук, че на Силвия съм забравил. С баба ми от години се опитваме да си оправим отношенията с майка ми, но тя се отрича от нас. Как бихме могли да изчистим тази карма за нас, без да зависи от нея? Ние сме и простили и двете. Когато споменаваш, че се опитваш да си оправиш взаимоотношенията и ти си и простила, значи нещо тле и това нещо не е случайно. Т.е. не сте изчистили взаимоотношенията. Най-важно да разберете, че вие работите в екип, в комбина, да спрете до бабата, за да може да не се предава по родова линия. Обединете енергии, без да я обвинявате, защото ако и двете си мислите, че тя е още виновна, това е проблем, разбирате ли, той е във вас. Примерно майката може да насажда отношение към дъщерята, че бабата не е права, ама всъщност дъщерята да не знае къде е истината и причината, дълбоката причина за това нещо, и тогава има подвеждане. Затова е хубаво ти да говориш с бабата, да разбереш повече причината, отношението ли към негативното отношение към срещуположния пол ли е, по коя линия е, по родова линия, но това се случва само когато има разговори, взаимоотношения. Тогава ти заставаш срещу съдбата си. Тогава казваш на Вселената и на всички: до тук. Аз искам да разбера повече. Аз имам силата да го направя това нещо. Само любовта, безусловната любов, може да помогне ти да се противопоставиш на това нещо. Защото за тебе следят армада от енергийни структури, същности, които ще ти помогнат. Обаче идеята е ти да поведеш тази армада, която е в теб. Ще се върна още малко назад да видя дали не съм пропуснал, защото оценявам това, което правите на живо, даже и да продължиме малко повече, което днеска най-вероятно ще стане. Оценявам факта, че вие сте на живо. Тези приятели, които ще гледат на запис, няма да могат да зададат своите въпроси на живо и да получат своята енергия и изцеление в този момент. Да, мисля, че отговорих до някое време там, сега ще видя докъде. Да, Изабела ни подсказва, че първо трябва да приемем и признаеме кармата и след това обработка, защото някои хора наистина казват, че няма карма, едва ли не, няма и съдба. Пътя е осеян с добри намерения, както знаете.
проверявайте винаги всичко. Аз затова не работя с хора, които идват при мен веднага с енергийни практики. Не влизам в енергийни практики, докато не разбера ниво на осъзнаване. Докато не разбера в какви взаимоотношения с мама и тате. Какво е отношението към света, към мъжката, към женската енергия. Всъщност как човек е подреден. Имаме ли, огорчени ли сме от нашите родители, повярвайте, това означава, че нещо в нас като мъжка и женска енергия не работи добре. Това е хубаво. Радваме се, благодариме на тази информация, щом хейтиме един от половете, това означава, че вече знаем, че нещо в нас не е наред. Когато знаем, че нещо не е наред, вече почваме да търсиме как да го оправим. Ето ви го качествения въпрос. Как? А ето отново, как бихте коментирали отношенията към родители на партньора, пречи ли негативно движение към тях на връзката? Да, това го казахме вече. Мисля, че да. Щом го чета още един път, значи има нещо, което не съм казал. Ако коментирате, че то е негативно, това означава, че вие го приемате като негативно, а не като възможност за работа. Внимавайте, всичко е работа с нас. Има ли в думите негативизъм и определяте ли го като оценка за негативно? Това означава, че Вселената ни дава информация, че този, който е срещу нас, прави нещо негативно, което веднага ни дава информация. Ние към кого сме негативни? А как? Ние към никой? Ние сме си най-добрите? Обаче не е точно така, защото трябва да помислим с това действие, което виждаме, кого нараняваме, към кого сме негативни. Това ни дава изключително работа. Проекцията на физическия свят ни дава всичко, приятели. Ако се научим как да четеме тази книга на живота, не ни трябва да четеме нито една книга, написана от човек. Нека да се научим да четеме книгата, която се нарича книгата на живота, написана от природата, от Вселената, от всичко, което се случва около нас. Това е книгата, която трябва да се научим или е хубаво се научим да четеме. Прочета всичките въпроси, защото уважавам това, че пак ви казвам, че сте наживо. А защо идват болестите и наказания? Някои хора са родени само за щастие и радост, а други родени за нещастие и мъка. Благодаря за отговора. Как го написа? Благодаря за отговора, все едно съм ти го дал, което означава, че ти го знаеш. Ще ти дам една друга гледна точка. Хората, които имат на този живот, това, което е горе, знаете го закона, това, което е горе, това е и долу. Хората, които ние си мислиме, че имат в този живот, са по същия начин, все едно, като да отидем на почивка, на ваканция. Тоест, ние откъде да знаем, че те не са си взели отпуск в този живот? Представете си, че в миналия живот са имали толкова трудна, тежка работа, и то живот не има почивка. Тоест, те не са си взели отпуск. По същия начин, отиваме някъде на почивка, на море, гледаме там, ние се чувстваме много добре, отпускаме, обаче хората около нас бачкат, сервитьори по кафетата, напред-назад и си викат: ей, глегите, аз си почива тук, аз бачка, нали се мъча, нали, на пангара. Същото и с живота, в който живеем, приятели, само че просто в друга времева разлика. Не е хубаво да гледаме в паничката на другата, защото ние не знаем каква тежка карма прави този човек, защото ако е ли тази душа, защото ако той не е, ако е дошъл да си почива наистина с релакс в най-скъпия хотел, да кажем 5-звезден, той само защото е заслужил това нещо. Ако ние сме негативно настроени към Вселената, това означава, че ние не признаваме божествената игра. Ако виждаме само измамата, само убийствата, само болката, само страданията, това означава, че ние се свързваме само с тях. Пак е полярност. Това означава, че трябва да се свържем и с позитива.
колкото пъти се свързваме с негатива, за да може да има баланс. Ако днеска, ето ви го упражнението, ако днеска сме се свързали два пъти с болка и с състрадание, трябва да го компенсираме, да се свържем два пъти с радост и с любов. С изпитване на радост и любов, за да има баланс. А той светът е такъв, той е в баланс. Ако беше само в негатив, нямаше да го има. Защо? Защото ми ние го знаем. Ние знаем какво е радост, ние знаем какво е болка. Всъщност идеята е да избереме. А ако живота ни насочва в дадена ситуация, просто знаем, че трябва да се обърнем и да изберем и другата. Защото той просто е в баланс. Ако ние избираме едната, това означава, че не сме балансирани. Дано ти отговорих така по този начин да ти дадах ценна информация. Родителите, които се държат с децата като тяхна вещ и личност. Ами да, да видим какво е дете. Какви са деца според нас? Ако детето е на 50 години, а майката е на 70, то пак е дете. Въпросът е в ролите, които си говорихме, дали сме прекалено дълго време в тази роля на детето. Може би ще отговоря по този начин. Или не е време ние да по някакъв начин да смениме нашето мислене с друга роля. Което означава, дошло времето ние да действаме, защото ако сме прекалено близко до нашите родители, това означава, че някаква тежест, някаква карма ни дължи с цел да изчистиме с тях дадени неща, което е пак безусловната любов, което е пак признаване на родителя. Отиваме му казваме, прости ми, как мога да ти помогна, мамо, нали? А не да се държиме към тях. Вие само ме унищожавате, вие само ми пречите на моя живот. И почва от нас хейта, което въобще не е държане на дете. Тогава родителът не ни дава благословията. Тогава ние не можем да продължим нашия живот, защото за да дойде безусловната любов отгоре, пак ви казвам, тя трябва да мине през родителя, за да си получим благословията и да продължим напред. Той само когато признаем, че това са нашите родители, че благодарение на тях ние съществуваме. Ако сме на 50 години, по-добре да го направим, докато мама и тати са живи. И да си оправим взаимоотношенията с прошка. Вижте колко просто. Ако има две момичета и след тях едно момче, супер въпрос, то момичето коя карма взема, ако е първо на бащата и трето на майката? Аз ще дам принципа, вие ще го разберете, защото за трето дете не говорих. Тоест, ако има две момчета, а след тях едно момиче, да, прочета го малко. Ако има две момчета, взима тежката карма на майката. Момичето взима тежката карма на бащата. Обаче, трето дава ролята на духа, дава информация на родителите, че това, което правят в този свят е принципа на духа, на божественото. Първото взима тежеста, тежката карма, тя се опълчва на системата, тя се противопоставя, бута я. Второто взима емоционалното състояние, за да го покаже на родителите с кого да работят. А третото дете е директно свързано с божествения принцип. Показва на родителя кой е начина за да се свърже, да се върне към божествените енергии. Затова тези, които са имат три деца, са благословени, защото директно могат да се учат от принципа. Така е играта. Да, ето отговорих и на Мария за третото дете. Ето тук имаме духовни учители, които си казват, че са духовни, то учители.
чета. Да. Ще е чудесно семинар за един уикенд или дори малко повече. На 20 и на 27 сме организирали, още не съм пуснал пост. На 20 ще е на живо в кабинета, тези от вас, които искат да дойдат, ще направя ивент. Те са платени, разбира се. На 20 сутринта от 11 часа, 2 часа и след това продължаваме, тези от вас, които искат, ще рисуват мандала с Ани Мандала. А на 27 ще бъде онлайн, 4 часа, всъщност по-скоро 3 часа, като час и половина ще е лекционната част с мен и след това веднага, тези от вас, които искат, в интернет пространството, ще рисуват мандала. 27, запомнете, и 20. Това са датите, които сме определили за трансформация. По-натам ще има и други, разбира се. Приготвил съм ви нещо интересно. Да, енергията в момента е супер силна, затова не искам да пускам, не искам да спирам лайфа, за да мога да тече към вас. Аз го виждам и го усещам това нещо. Коя карма поема момиче с семейство, с един родител, майка? Поема ли карма от бащата? Винаги. След като бащата липса. Да, поема я. На нея всеки си има баща, всеки си има карма. Всеки си има майка. Въпросът е, че тя не взима мъжката енергия от него. Тя взима, копира мъжката енергия от майката, ако няма други мъже в окръжението й, за да може да се изгради като личност. Но определено си взима тежката карма от бащата. Тя напише, да, може да пишете на лични. Има много хора, които ми пишат на лични за консултации, за да определим как работи. Определяме човек от какво има нужда. Ако той има нужда да работим след това в енергийните практики, ние продължаваме. Но той е до ниво на съзнание. Ако не, работим с психология, с радиестезия, с осъзнаване, с все такива методи, които ви давам до момента, докато човек не се осъзнае, не почне да се променя. Когато вече е готов и разбира за фините енергии, започваме да работим в енергетиката. Рейки, регресия, медитации, много сила плюс рейки. Има много методи от тибетски методи. Light, Space, методи Angus. Има изключително много, които могат да помогнат на хората по различен начин. Благодаря много. Получих много яснота по много неща, които притежавам, живея в синхрон и голямо уважение, всички около себе си, помага на всичко, с което мога и никога не обвинявам никого, доволен съм от себе си. Ето виждаме ни утвърждения, а ако махнете и думи, негативни думи в позитивните изречения, отгоре ще ви пишат отличен 6+ и ще ви дадат енергия. Говоря да правите позитивни изречения. Сегашна форма. Много ми е хубаво да ви слушам. В момента енергията е наистина силна. Все още е, затова дайте да се възползваме от енергията. Тоест, не е хубава думата. Дайте да работим с енергията, приятели. Позитивното изречение или без значение какво е изречението. Вибрационното изречение, с което да работим за нашите финни тела, за да влезнем с сила в тази седмица и да се трансформираме
Това е свързано с фините тела и с изчистването на фините тела. Затова сега е момента да затвориме нашите очички и да се насочиме в дишането. Насочете се в вътрешността на вашето тяло, усетете дълбочината и необятността на вашето тяло. Концентрирайте се в дишането. Усетете как вдишвате енергията от Създателя, от природата и я разпределете равномерно по цялото си тяло. Вижте как тялото ви се изпълва със светлина. Тази светлина достига до всяка клетка на вашето тяло. Вижте как тези клетки, които не са работили до момента, започват да работят, да се чувстват добре, да се радват. Вижте как цялото ви тяло е спокойно, балансирано, уравновесено. Вие сте обградени в една сфера от златиста светлина. Бавно се върнете нагоре към главата, към центъра на главата ви, където е епифизата. Усетете фините тела отвън на физическото тяло. Излезте в тези тела. Бъдете извън физическото си тяло, но все още в тази сфера от златиста светлина. И сега повтаряйте на ум: стопявам увреждащи енергии от фините ми тела. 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 Повторете още 4 пъти самостоятелно. Чудесно, сега от главата бавно слезнете по шийните прешини по гръбначния стълб, леко вляво в вашето сърце. Вие вече сте във вашето сърце. Усетете мекотата, топлината, баланса, хармонията и мира. Във вашето сърце има един екран. Или усетете тази енергия, която ви заобикаля. А сега вижте на този екран човекът, с когото не сте в добри взаимоотношения. Усетете го като енергия. Може да го видите. Усетете вашето физическо тяло, вашето енергийно тяло, тази енергия, която е във вас. И му изпратете един лъч златиста светлина от вашето сърце и вижте как тази златиста светлина се свързва с неговото сърце. Поискайте прошка от този човек. Моля те, прости ми за моментите, в които съм те наранявал. А сега от сърцето си също поискайте прошка от вашето тяло. Вижте как милиарди лъчи светлина излизат от сърцето и се отправят към всяка клетка във вашето тяло. Поискайте прошка от вашето тяло. Тяло мое, прости ми, че съм те направил свидетел на тези случаи, когато съм наранявал другите хора. Усетете облегчение, усетете как тялото ви става по-леко. Благодарете на
тялото си, благодарете на човека, с когото се срещнахте. Помахайте му и го изпратете в неговия свят с благодарност, че е бил вашия учител. Усетете отново тази енергия около вас в безусловна любов. Останете в нея и бавно се върнете нагоре в центъра на главата си. Когато се намирате вече в епифизата, в центъра на главата, може бавно да се върнете в физическото възприятие, раздвижете пръстите на ръцете, на краката и когато сте готови, може да отворите очи. Приятели, благодаря ви, че днес бяхме заедно, че направихте тези практически упражнения. Можете да слушате тези неща по-късно, разбира се. И ако не можеш и нямаше да ги пусна на запис, просто ги правете последователно. Благодаря ви. Още веднъж може да напишете как сте се почувствали, какво сте преживели. Споделяйте, за да може това нещо да отиде до други хора. Да могат и те да се трансформират, да разберат една идея повече за това какво е невидимия свят и всъщност как невидимия свят се проектира върху това наше физическо съществуване. Благодаря ви още веднъж. Днес малко по-дълго, но просто енергията беше изключително силна. Благодаря от сърце. Да, знам, че плачете и аз плаках малко. Плача е чистене на душата. Пожелавам ви светлина по пътя. Бъдете благословени. Утре си говорим за егото. 11 часа тук в страничката. Хубав ден ви желая и до утре. Чао!